Знаеш ли коя известна личност има рожден ден днес? 15 септември. Да. Някой учител. Принц Хари. Имаш 1 минута да избереш на Принц Хари най-добрия подарък от Технополис. Принц Хари! Да. Нищо не знам за него. Само знам, че има като моят цвят коса. Мишка. Клавиатура. Чакай, той като за роялти според мен една Logitech MX Master 3S е единственото, което е класно, достатъчно за да го използвам. Класно е, така е. Най-удобното нещо на света. Ама чакай сега, може да е Logitech Lift White. Може да. Охо. Много е трудно. Много. Дай някакъв жокер. Имаш предложение? Той се измести в Канада. Той вече не е част от Royal Family-то. Като за Канада. Айде. Това ще да е. Това е 2000 ват. А какво е това? Ерелек. Взимаме. Айде.